което означава само едно, че аз хвърлям флаша, ти... Мятам смок. Хе. Няма значение. Да, общо взето такава е синергията ни в CS, на думи, да. Но на действия... Не, винаги са пали първо, смисъл, ако трябва да бъда честен. Да. Или се смолква. Или с... не, ако сме смолква. Двама глупаци, един я пали, другия смолква. И... да, еми, значи те става. Да, днес, уважаеми зрители, както сме се разбрали, още от миналата седмица, ще си поговорим основно за вторите две групи, за които не бяхме направили анализ. Освен това, ще минем накратко през основните новини, които се случиха в последните няколко дни. Ще си поговорим и, разбира се, за Let's Play at Anime Expo. Където наистина видяхме, лично за мен, B-Pro не очаквах да победят на LAN, но те победиха с една лекота. Красота. Лекота, не, лекота беше. Не мисля, че е лекота, но да, победиха. Да, само малко off-topic, преди сме започнали. Искам да честя имения ден на абсолютно всички, които празнуват днеска. Да. Пожелавам, да, пожелавам ви да сте щастливи и да носите с гордост имената, които си имате. Петрослав. Да, и да се усмихвате повече. Да, и те от вас, които играят CS, не ви знаете, днеска ви е един. Отваряйте да. Кутии. Отваряйте кутии. Вау, ти за вафли работиш, бе. А, не знам. Пусни сняг, моля те. Няма забравя, един приятел ми беше писал, ми дай някакъв скин на някакъв каваш и ми вика, брат, що не смениш скина в CS с този каваш. Добре. Време да започнем с една фрапираща новина, а именно, че да. Оскар напусна... Да. Да. Ето така. CSGO новините, да. Да. Реално, Оскар напусна Hellraisers. Да. Къде ли отива? Имаше вчера в Reddit, беше пусната снимка, в която Хуч казваше, че Оскар има нов отбор и е от... ще играе на следващия мейджор. Заедно с този отбор. А той ще има ли право да играе? Не, той няма право да играе, но защото отбора му играе и не е Legend, а е такъв... Гамбит. Ами може и Гамбит да е. Той няма кой да играе. Той няма кой да играе. Другия вариант, не сещаш кой? Да, Нави. Дали Гардиенката не играе последния си турнир? Дали Флейми не играе последния си турнир? Не мога да игра с две АВП-та, които са еднакво, почти еднакво си имам. Брат, в сегашната мета с тези снайпери. Знае ли са, не знае ли знае. Да, може да играе за някой интернационален шит. Ми те интернационалните шитове може да играе... са много. Да ти кажа. Да ти кажа честно... Дали не е Cloud9? Другия вариант е да... Те играят на мейджора обаче. Другия вариант е да отиде пред флипсарите. Ау да. Ау да! Ау да! Те станат много тегави. Те станат тегавички, да. Както и да е. Ма те си пък, те пък имат World Edit. Да. И който перформва като звяр. Да. Ти ги си седем. Махна Чара. Да, той е... Той Чара е втория най-лош играч в историята, който е играл мейджор. Да. И то на всичко отгоре се та. Време е обаче да кажем една много добра новина. Отново се завръща на небосклона азиатския Counter-Strike и Solo се завръща към активна игра в Корея. Един от любимите ми играчи. Да. Нека да припомним легендарния състав, именно Терми, Solo, Glow, Zef и Perry. Да. Хората, които успяха да победят SK. Да, MVP, новият отбор, той е отборен в момента ска MVP.PK, което означава Project Korea. Ти щупят ли играта с Project? Ми, те я чупиха преди, тъй че не вярвам сега да е нещо по-различно. Със сигурност ти гарантирам, че до два месеца той е най-добрият азиатски отбор. Само нямат хъса на тия момчета. Тия момчета в уния години, в които нямаше с кого се играе така нататък, идваха тук и разпадаха отбори. Че той Сол пък какво ги правеше? Направо ги правеше на Сол. Че спомня ни рундове 1 в 5 срещу SK и срещу Фанати. Аз спомня на Нюк какво им правеше, бъде там право ги лекуваше жестоко. Пича, отиди, той се откава от CS, ходи в армията там, нали? Знаеш, тия да. Корейците, те там имат 2 години задължително. Да. Така че сега се връща и почва. Добре, време обаче да преминем към една много топла новина за всеки един от феновете на G2 eSports или X-Gamers 2. А именно тези момчета, които аз лично отписвах хиляди пъти поради простата причина, че имат скрим в отбора си, всъщност се превърнаха в един от топ, спокойно мога да кажа топ 4, даже топ 3 отборите. Скрим, Шмидц, Боди, Шокс и разбира се RPK успяха да спечелят турнира на Faceit. Да.
т.е. съвместния турнир и лига на Faceit и... Мога ти кажа да се посмееш. Twitch? Не. Кажи. Загубиха два мапа по време на турнира и двата мапа са от Liquid. И двата мапа са къбълстон. Да. Затова, да, явно... Боговете на Overpass седят в момента на вашия край. Да, определено. Успяха да унижат на Overpass Fnatic, буквално. Те се това унижиха и Luminosity. Да, те... Даже има много яко видео, аз просто че го там каса Belief и го има в Наджито канала и има там реакцията на Оцелот, като печелят турнира. Е, той пиче се разпакал. Браво. Евота, наистина страхотна игра. Всеки играл игра, всъщност, над очакваното. Но е време да преминем към нещото, което всъщност говорят всички. Нещото, което чакаме всички с нетърпение. Чакаме всички с нетърпение и буквално загатна за себе си още в началото на годината. Буквално напомни за себе си преди няколко дена, когато всъщност излезнаха стикери на SK, а не на Luminosity, което буквално взриви Counter-Strike Go Offensive комьюнитито. Затова е време да поговорим... Ако искате стикери на канал 1, сега е момент. Да, време е да поговорим за най-фрапантният, може би най-чаканият от мен лично мейджор, който ще се случи от 8 до... Да. Не беше ли от 8? От 8 до 10. От 8 до 10, да. Да, от 8 до 10 юли, а именно ESL Кьон 2016 година. Може би последният мейджор, който ESL ще видят през живота си. Може и да не е така. Между другото, нещо, което не съм насложил, the one who has been, този, който не трябва да му се спомена името. Да, ще работи за ESL. Ще работи за ESL. Именно Торин ще бъде на анализ деска отново за ESL. Да, Торин чува е абсолютен скандалджия. Пъе го факър. Да, направо да издържа. Както и да е, да започнем с третата група и с първия отбор. От тази трета група, именно мисля, че беше Астралис, ето ги дъчаните от Астралис, да, които датският динамит. Да, имат много да доказват. Твърде много, според мен. Твърде много да доказват. На буткам са, те са едни от малкото, които си казаха, че са на буткам. Да, те си даже пускат снимки, нали. When you're waiting for your буткамп и Каргион снимката. Да. Е такъв. Дори Керби е с тях. Да. Интересни снимки. Което е много важно. Какво ще кажеш за Астралис? Имат ли някакъв шанс да излезат от групата, при условие, че другите отбори са CLG, Dignitas и Gambit? По принцип на теория трябва да излязат. Но на практика Gambit мисля, че ще ги съберат. Най-малкото. Отново са в група с Dignitas, което вещае винаги загуба от тях. Да, да. Те нямат напоследък нямат победа напоследък с Dignitas, особено Dignitas. В групова фаза на голям турнир. Не забравяй, че Dignitas са с равния състав, нали смисъл, че не са с стендини, както са те. Да, но Глейф е много скандален. Да, много е силен, ама има и предвид, че Девайс и Дюпи решат да играят. Просто нито един отбор от групата няма шанс срещу тях. Да, аз също предричам излизане на Астралис от групата, поради проста причина, че наистина Астралис са много добра съвкупност от индивидуалности. За съжаление обаче все още им липсва именно момента, в който те трябва да затворят играта. Нямат психика, нещо, което също видяхме срещу НИП на последният DreamHack. Силно се надявам този отбор да не продължи с смените, поради простата причина, че те са на много правилен път и просто трябва да работят върху психиката. Ами то като е плеер... Според мен Кариган не е проблема в Астралис. Не, то няма проблем, просто според мен проблема е някаква психологическа бариера, която те не могат да прескочат. Смисъл, те имам чувство, че като стигнат на полуфинал, вече знаят, че не могат да стигнат на финал. Да. Сега обаче си поговорим за един отбор, който със сигурност няма да стигне на финал. Само за Астралис, просто не трябва да се забравя, че това е миналата година е отбора с най-много финали. Единственият отбор, който успя да стигне до 22 последователни матча с победи. Така че въобще не са за подценяване Астралис. Въпросът е докъде ще им стигнат след това. Извинявам се, определено обаче е време да говорим за едни абсолютни ботляци, едни момчета, които тотално останаха беззъби, едни американчета, които със сигурност имат психологическа бариера, която никога няма да им позволите да си помислят за финал. Прас! Ще може ли? Да. Благодаря ти, Прас. Прас. Пуснахме си от джида. Ага, да, супер. Да, това е отбора, ти как се изигра с фаговете, отбора на CLG, които аз, братле, им предричам безславно участие.
бързо отпадане. Няма, имат цигари. Не, в смисъл, всякаквото и да си говорим, искаме сега кажа нещо хубаво за Сиоджи, но просто не ми дава сърцето. Пита отново ли ще е в титулярния състав? Мисля, че да. Следващия отбор, ако може. Да, следващия отбор, отбора на... Това е отбора на Dignitas. Един отбор, който аз много харесвам поради една проста причина. Отбора на Dignitas и особено Рубино ми направи огромно впечатление на квалификейшена за мейджора, където те наистина играха изключително добре, въпреки че бяха изключително изтормозени още във Франция от българския състав на Orbit. Показаха огромни слабости, чисто психически. Явно датските отбори имат огромен психически проблем. Dignitas, според мен, седат много по-сериозно като заявка да излезат от групите, отколкото Астралис. Със сигурност не им давам никакъв шанс да играят финал или да спечелят мейджора поради една проста причина. Никой от този състав като индивидуалност не е готов да извади клъч рундове срещу Legend отбор. Да. Факт е, той нещо със сигурност Керми, който беше основната машина да, в този състав. Сигурно много, много, много ще липса на отбора, но смятам, че Dignitas... Мисля, че конфикса е доста добре, да, ще влезе. Да, конфик е доста силен. А мисълта ми е, че Dignitas никой не са разчитали на някакви, нали, така наречените суперстарс, които да изкерят отбора и нещо такова. MSL доказва, че дори чисто с стратегическа игра един отбор може да стигне много надалеч, именно класиране за мейджор. Така че аз очаквам от Dignitas да излязат от тази група. В смисъл, за мен е тяхния вота за тях е да излязат от тази група. Но те сами трябва да ми докажат, че заслужават нещо повече. Да, но определено, не знам, примерно за мен е Тенски винаги седи в сянката на всички останали играчи, но определено има какво да покаже. Нека не забравяме и KGMB, който да. Дойде директно от Астралис в... Това ще е много интересен двубой между двата състава. Ще е супер интересно. Мене ми е много интересно как седи реално ситуацията, дали ще играе той за тях, поради проста причина, че той в миналия мейджор се е състезавал за Астралис. Мисля, че ще се... Аз затова ти казах, че този път Dignitas ще бъде в пълния състав. Значи най-вероятно ще играе, да, но определено... Идеята е да не е играл в квалификациите. Да. Да. Добре, идеята ми е, че Dignitas, да не забравяме, че бяха в най-групата на смъртта по време на DreamHack Malmö, бяха в една група с Астралис, с NIP, и успяха да излязат от тази група, като елиминираха и двата отбора, аз не се излязаха първи от тази група и даже мисля, че ни ги биха 16 на 2 или нещо от този сорт. Тъй, че определен са отбор, който трябва да бъде подценял. Определено, според мен е и това най-интересният двубой ще е между тях и Астралис. Да. Просто искам да видя KGMB, която победи Астралис. Какво ще се случи? Да, и аз смисъл дали има търкания там, това ми е интересно. Не, да аз с оглед на твитовете ме в Твитър, много му е мъчно за това, но явно са взели заедно това решение, той да напусне. Нали, не му е било приятно, нормално, да, никой не му е приятно. Време обаче да видим към досия с XGOT, извинявам се. Ето имаше вчера на... Очаквате ли новото видео, да? Очаквате ли новото видео на досия, сигурно ще е супер скандално. Нека поговорим малко за Gambit Meet. Определено Gambit за мен е отбора, да, който ето показва изключително... Gambit, защото са от ЦИС района, реално, да, в смисъл те не са... Да, защото наистина... Те са трима казахстанци и двама руснаци. Да, много силна игра, имат много опитни играчи. Изцяло изкуване на LAN, да, всеки един от тях и според мен имат своите шансове. Няма да се очуда от, примерно направо си давам прогнозата, дигните си Gambit да излезат от тази група. Ами честно казвам, Gambit поръвнаха, че са LAN отбор. Едно от малкото неща, с които някой отбор въобще в момента на CS сцената може да се пофаря, защото всеки е свикнал да играе онлайн, да играе вкъщи. По-удобно е, по-комфортно е. Свикнахме да не виждаме тия LAN отбори, които с тебе сме гледали на 1.6 примерно. Но Gambit точно това там навръщат, тия 1.6 отбори. И чисто, че са малко по-близко до нас, на мен ми е малко по-симпатично да ги гледам. Не съм много слаби, мол отново напомня на себе си, че е доста стабилен снайпер. Много е важно срещу кои отбори ще тренираш, защото те със сигурност буткампват. Много е важно срещу какви отбори ще тренират с какъв плейстил, защото ако им погледнеш групата, почти в групата им почти всички са много-много агресивни отбори. И те трябва да тренират срещу отбори, които имат много агресивен стил на игра. Абсолютно. Имат, според мен, нужната, как да кажа, нужната вяра в себе си, че се справят. Да, я знам, мисля, че имат и нужните контакти за тренирането. Да. Именно с такива, такъв отбор е отбора. Според тебе, до сега ще напомня ли пак за себе си?
За мене Досия ще напомни за себе си с оглед на това, че ще поведе отбора, но сигурност няма да е звездата, няма да е човек, който, за който си говорим по време на мейджора. Според мен е човек, който ще бъде в центъра на прожекторите от отбора на Гамбич, ще бъде Хуч. Хуч. Тъй, че... Ми, той е и галатурал на отбора, мозъка са води. Той е още от едно време, смисъл, ако някои хора следят цей сцената от много по-отдавна, имаше легендарния отбор на Virtus Pro. Да. С Лекси, с Хуч, с Сея, Сая и Евил. И Евил. Въобще бяха много силни. Те бяха единствения, първи, може би един от първите отбори в историята, които успяха да вземат карти на SK. Абсолютно. Тъй, че той... нека да не подценяваме отбора на Гамбит, да. Като отбор от нашия регион. Uh-huh. Твоите прогнози за отборите, които ще излезат? Ами аз си го казах. За мен единята си Гамбит ми изглежда като най-разумно, но не изключвам Астралистите все пак да си взяват от групата. Да, аз тук ще играя 2 от 3, Астралис Гамбит или Гамбит Дигнитас. Почти съм сигурен, че CLG няма да излязат. Да, също съм абсолютно убеден, че няма да излязат. Време обаче да си поговорим за групата на групите, лично за мен, където там боговете от Flipside са взели своето място, а именно група 4 Flipside Optic Gaming, Natus, Vincere или познати ви на повечето от вас като Na'Vi и разбира се Ninjas in Pyjamas. Да, така че започнем с първият отбор от следващата група, именно Flipside, виж. Да. С едно малко финландско флагче на Waylander. Да, на Waylander. Какво ще кажеш за отбора на Flipside? Ами, мене ми харесва ця. Честно казвам, малко и много имам симпатии към тях. Аз като не гледам шара, много ги харесвам. Да, и аз като не гледам шара, много ги харесвам. Да, наистина, но изведнъж ми станаха супер симпатични. Blade за мен е пожал да е на големия ритор. Да, да. Но е степъпва жестоко, което... Той пък налайн е някакъв коренно различен. Да. Той онлайн е 0 демидж пича. Да, надявам се, че Waylander, между другото, и малко хора знаят, той е финландец. По принцип народен в Русия, така че той си говори чисто руски, да. Тъй, че там няма проблем с това нещо. А и то Финландия и Русия не е много далече, да ви кажа за вас, които не знаете география, ако има такива от вас. Ако някой финландец не е ходил в Русия, Русия ще ти принес. Между другото, знаеш, че когато всъщност руснаците инвейдват Финландия и ти ги спират примерно 40 човека или 60. Ето там е много скандална местност. Как ли? Да. Става визит Russia before Russia visit. Да, тъй че определено давам огромен шанс на Flipside да се опитат да излезат от групата. Веднага след това обаче ще си поговорим за отбора на Optic Gaming, който е абсолютният хит на сезона в момента. Хита на сезона. Тук защо няма малко испанско флагче? Не забравя го между другото, мислех си за Максвел, мислех за своя батерика между другото, защото... Викам, няма да се занимавам чак толкова. Какво може да кажа за отбора на Оптика? Аз мога да кажа много лоши неща. Аз мога да кажа много лоши неща, обаче съм сигурен, че на този мейджор ще играят добре. А те играят по принцип обаче, добре... Обаче фактора Максвел няма да е ръководното нещо. С оглед на снайперистите, срещу които се изправя именно Guardian, да. World Edit и Forest, малко не е там мястото. Тегавинкая, със сигурност Optic Gaming. Не знам, те са ми малко неясната круша в тази група. Не знам, за мен нямат никакъв шанс да излезе от тази група, поради простата причина, че треньор им е Devilog. Менеджер окей. Треньор? Никакъв шанс. Пича с голямата шапка. И с празната глава. Това е абсолютен ретард. Да. Селен е на Швеция. Да. Некои селата. Да. Девилог. Девилог. Може да се пишеш Девилог. Най-големия срам на фанатик в историята, според мен. Общо взето. Какво общо взето този е така? Кажи ми, по-момен играч, който е бил във фанатик. Опитвам се да се сетим. Няма как да се сетиш в мен. Дори най-тъпия състав там, където бяха с Кариган, Молди и тия, пак нямаше един, който да е по-тъп. Имаше там един Стингър, как се пише, ама той беше много слаб, наистина. Брат Девил Лук. Да, Девил, ама брат печелил менеджер, не знам. Да, като менеджер. Не, не като играч. Е, да, това там, ония менеджер, където не е много менеджер. Е, май менеджер, първия менеджер. Добре, първия менеджер, айде. Да, той общо взето пък 3 месеца по-късно Шон Гирс игра полуфинал, тъй че. То тогава беше един сезон, дето
Там те са малко. Луд сезон, да. Не беше много, много адекватно. Шонгиърс. Шонгиърс. То как звучи? Шонгиърс. Да, между другото, които в момента в отбора на това правят малко или много фурор си правят. Не, са играят добре. Гордо. С Шазамката и с Фрикзър. Аз ще да отидем и ще играем добре. Не, ни, няма, ама ако виж, ако фанатик дойдат в България и играем срещу тях, ние ще играем добре. Съм всеки е силен на собствена маса, не сещаш? Да, още взето. Това ще е много интересно фанатик да играе в България. Примерно. Много ще ми интересно, също примерно срещу Орбит. Да, да им бутнем по една ракия преди. И знаеш какво става? Не знам. Оловката ще пада от стола. Време обаче да преминем към тези, които винаги тихо мълком стигат до финала, без напрежение и винаги, почти винаги губят. Да. А именно един от отборите, към които също ние като поне като регион трябва да симпатизираме, именно Натос Винсере. Или познати като Нави. Какво ще кажеш? Между другото, за хората, които не знаят, Нави означава Born to Win. Не, Натос Винсере на латински. Да, смисъл Born to Win означава. Родени за да побеждават. Да. Нави, не знам, смисъл. Тук е дори историята може да говорим без това. Смисъл отбор е, може би, един от най-силните в момента. Между другото, попуснах да кажа, че за G2, че в момента в current ranking на Hello TV са вече на второ място. Смисъл съм просто стават много скандални нещата. Да. Нави... Формата на Guardian? Аз съм сигурен, че Guardian въпреки всичко си играе добре. Обаче не съм сигурен дали сам Guardian може да изкара отбора пак до финал. Според мен на този мейджор всеки ще степъпне... Със сигурност обаче това е един отбор, който ще излезе от групата. Да. Аз съм абсолютно убеден, че отбора на Na'Vi и на NiP ще излезе от групата. Никакъв шанс не дам на Flipside и на Optic Gaming. Като давам, може би, евентуално някакъв минимален шанс да опитат на Flipside. Uh-huh. Na'Vi със силен... Нека споменаваме Flamey. Flamey, да, когато играе... Сист също, като никакъв играе шанс. Сист играе много добре на лигата, не знам дали го гледа. Да, The Pistol God Edward. Да. Има много смисъл. Той отбор има страшно много потенциал. И за всърата бъде. И Зюс, който, нали, смисъл всички подценяват суперно и казват, нали, дъртото вече не може да играе така нататък. Ама ги пляска жестоко. Само ще напомня мал мил финала, че пича беше 80 фрага за два мапа, сигурно, че повече. Да, не, наистина много, много потенциал, но и също толкова много въпросителни в отбора на Na'Vi. Да. Колко човека ни гледат? 213. Ех, майко! Не знам, смисъл, ми се иска малко повече време, сякаш да отделим точно на Na'Vi на NiP, защото това са едни от главните претенденти за спечелване на мейджора. Определено. Според мен Na'Vi обаче, ако фелнат с този мейджор, ще има много голяма ротация. Да, най-вероятно Едуард най-накрая се пенсионира. Аз мисля, че Едуард и Флейми може би ще са махнат от отбора. Да, но кой ще вземат е големи въпроси. Ими не знам, смисъл, в момента има Na'Vi организация, която като ти предложи много, по принцип много големи тапаци биха отказани на тая организация. Тъй, че според мен, да я знам, един Оскар може би много ще ходи в състава. Аз не мисля. И аз не мисля. Между другото има много големи спекулации, че Оскар ще ходи в Малспортс. Има, мисля, че цяла тема в Reddit, как Оскар ще отиде в Малспортс. Алелуя! И ще отиде на място на Крис Джей. И тогава не искам да знам този Малспортс какво ще стане с Нил. Да. Защото малко известен факт е, че Оскар английския му е перфектен. Буквално е смисъл перфектен, доколко знам, знае немски. За мен този Крис Джей е по-абсурден от Спиди, разбираш. Не, смисъл, те вземат ли Оскар, наистина ще станат мега грозен отбор. Мега грозен отбор. Тъй, че ще видим какво ще стане с това нещо. Na'Vi имат опции. За Na'Vi винаги има опции. Simple също. Да, Simple е също опция. Simple е една опция, но винаги опциите са имали. Аз се притеснявам да им би от стада да се махнат Guardian и Zeus. Не знам, не чисто обаче има и предвид, че Guardian е много силно рекламно лице на Na'Vi. Не, Guardian е бетон според мен в този отбор. Бетон, както и Сист. Да. Според мен Сист е играч, на който малко обърнахме внимание, но той е изключително силен. Когато Сист играе, печели рундове, независимо от моментната форма на неговите съотборници, да. Той умее да печели рундове почти собственоръчно. Същото мога да кажа и за Флейми. Поради една проста причина, щом Торин е хайлайтнал този играч, значи има за какво да говорим за Флейми. Ще видим доколко са се подготвили Na'Vi за мейджор. Защото е много различно. Да. Видяхме много интересна игра от тях в Е-лигата.
Но смятам, че ще излезат с лекота от групата си. Не знам. Моя предикшен е, че Нави ще излязат от групата и оттам вече зависи срещу кого са паднат. И зависи какво... В смисъл, защото те в групата винаги играят 50-50, винаги завършват втори. И стои като излязат от групата, изведнъж почват да играят супер силно, защото за тях без тафон формата често не е удобен. Абсолютно. Време обаче си поговорим за моят любим отбор, именно Ninjas и Pyjamas, чието не може би най-силно рекламно лице, а именно Хитъм е първият човек, който е предложен за Hall of Fame на e-спорта. Да. Помежду другото комплексара карах Хикс петица, на която отзад пише Хитъм. Само две шика. Няма проблем. Нип. Дали това е техния мейджор или... Наскоро гледах церемонията, да. Церемонията по откриването на Малмил, когато канят всеки един отбор, когато го представят и не знам си кой, тогава се давах за сметка какво нещо е НИП там. В смисъл и тия четирма човека, те не са просто историята на CSGO за Швеция, те са историята на CS за Швеция като цяло. Абсолютно. И този отбор, каквото и да се каже за него ще бъде малко, каквото и да кажеш за Get Right и за Forest, като да, играчи, след оглед на последните им игри не мога ги храна човек. В смисъл, то се вижда, който го има и го носи, да. и който си е чатка, тази игра си е чатка. Въпросът мога да е най-големия букук, мога да е всякакъв, обаче... Да, защото знаеш много добре колко пъти сме се мъчили от Get Right, и така поговорим с него или нещо, той сърт как винаги просто прави, даже прави така просто, нали? В смисъл, че... Нали, ама нищо не мога да кажеш. Просто нищо факт не е, че е много голям играч. Много. И смятам, че всеки един от отбора се е намерил... намерил се е хилесовата пета, елиминирал я и отбора върви много нагоре. Смятам, че третия е подготвил нещо специално за мейджера със сигурност. Аз мисля, че тук няма слабо звено. Кажи ми един слаб от НИП. Не, няма. То, там е проблема, че най-накрая намериха той е пети, който всъщност е петия. Разбираш, петия да, не трябва да е звезда, да, трябва да е просто консистентен играч. Да, трябва да е консистентен играч. Не от тези играчи, които всеки път ще направят 20 фрага, обаче от тези играчи, които когато се наложи да извадят едно в 4 го правят. Да, за мен обаче тук трябва да насочим всички, абсолютно всички прожектори към играча, наречен Exist. Да. За мен той е най-неконсистентният играч в НИП. И за мен, той вече като не е игъла, трябва да перформа много по-добре, но той не го прави. Особено в последните им няколко мача, буквално, даже не мога да си спомня кой мач на НИП, беше някакви скандални 8 фрага, примерно. Ви сега, то... Да, фраговете не са фрагове, но все пак играч като Exist да изостане толкова много в скорборда е нещо ми, да те станало. Ми сега, защо ме изостана толкова много, може някой друг да е просто да е стрелял повече. Разреш, има случаи, в които просто не можеш да намираш фраг. Но знаеш, че Get Right и Forest като пуснат турбото и става малко грозно. Не бе, абсолютно, но пък да знам, не виждам онзи Exist, който искам да виждам. Да, смисъл... Онзи, който може да е омайгата Exist от тази. Да, бе, да, смисъл Exist е... Смисъл, много е интересно, защото Exist тръгна от едно място, беше един играч и стана съвсем друг играч, имайки предвид, че когато го пикнаха Fnatic от H2K, мисля, че даже беше. Когато го пикнаха Fnatic, беше една от най-големите сензации в шведската сцена, заедно с Gux. И той тогава беше медфрагър, в смисъл медфрагър. Те просто го пускаха търчи някъде и пича просто ги събаряше, разбираш, в смисъл буквалния. Е така и сега в един момент той е същия човек, който аз съм свикнал да го гледам как лепи кофе само. Го виждам, че е някакво игъла, което е чисто стратегически гледан нещата. Въобще, не знам, в смисъл... Не мислиш ли, че той е слабото звено в момента на НИП? Ами не смятам, че НИП в момента, каквото и да случва, трябва да правят смяна. Аз също, но не мислиш, че той е, за мен той е в момента най-непостоянният играч. Ми да, има го и този момент, обаче за сметка на това... Другите, но Exist. Да, за сметка на това първо, че Exist, второ, другите играят доста. Да. И не се усеща тая липса. Когато макар, че Форест реши да... набива целият палас на тичане на нож. Е, да. Смисъл, той със сигурност след това, като са гледали делото и вече му е изпята конската реч към него, така че не знам. Такъв човек, ти го играеш с Форест и го направи, това ще му кажеш нещо? Ми, честно казвам, бих му казал нещо. Да? Имайки предвид, че играем на финал и че този човек ми е съотборник и с толкова много опит. Да, бе, смятам, че какъв ще му се развикаш ли? Не смятам, че в такива големи отбори човек трябва да вика. Аз ще смятам, че в какъвто и отбор човек трябва да вика. На гъс ще го направя.
Шегувам се. Не смятам, че викането стига, с викане се стига до... Да, с викане никога не се стига. Нито смрънкане. Да, нито смрънкане. Просто растение, просто да не хората да не са тънко обидни, често като става въпрос за такива неща. Просто растение се кае, нали, човече, това нещо беше адски тъпо. Вярвам, че не си искал, нали, да го направиш. Да, според мен, даже просто са го маркирали като случка, която е била... Да. Добре, кои отбори според теб ще излезат от тази група? Не пинаме. И Пинавия, има ли според тебе в тази група отбор, който ще играе на финал? Според тебе има ли някакъв шанс? Искаме се вие. Присове, че и Натос, Винсере, Нави играят 6 нави преди няма финал. Да играят. Няма да играят финал. Нави няма да играят финал. Сигурно, според мен обаче НИП могат да играят финал. Според теб НИП могат да имат финал? Да. Също кой? Виртуспо. Сигурен ли си? Да. С нощи гледали? Да. И? Ми не съм доволен. И аз. Ама, смисъл. Пазят се. Не, обаче си личи, че изциклил малко игричката. Класата е време на... Съсъл, формата е време на класата е вече. Верно. Съсъл, там е... Докъде ми ще стигнат Фанатик? Ние това вече го говорихме, обаче с оглед на... С оглед на последните им игри? Да. Ми честно казвам, смисъл Фанатик, първото нещо, което е като, нали, често като фен на Фанатик, те никога не перформат добре преди мейджа. Никога. В смисъл, никога в историята на всички мейджори, които са печели, те никога не са дори стигали. Те са в много тегава група. Да, те са в групата на смъртта с G2, с SK и с... Ще има ли ревенж за G2? Аз смятам, че обаче Фанатик точно в този Best of One, тогава вече мастермайнда на флъша и на компания се включи и смятам, че ще има лантапа. Ще кълве ли? Ще кълве. Мишката там. Ще кълве, няма да се дига даже. Според мен. Няма да се дига, да. Няма да се дига, мишка. Добре. И това... тук видях, че в чата, че някой беше написал, че Off Master в момента няма да успее да изкири Фанатик. А да, помежду другото, въпреки че играе доста добре, ти не знам какво е твоето мнение. Брат, не можеш единия мап да си 0-12, другия мап първи рун да биеш 4 кофи. Разбира се, няма аналог между двете, разбираш? Да, но не виждаш ли ти точно това нещо в Фанатик? Като че ли, като се върна, имаше го то хайп, имаше го... той продължава да играе добре, но не е онова. Пак няма прави по 25-26, няма го нова. Еми няма го, защото със сигурност той също усеща напрежението върху себе си пред мен. Няма го, бе, брат. Обаче го няма, като че ли и на другите го няма. Гледам ги... Няма го глада сякаш в Фанатик. Свиничката си е гладен, той винаги е гладен, тук като свиничка. Да. Ама пича не може. Той е мотивиран за другите четирим. Не, я виждам мотивацията, много си прав. Не знам смисъл, много е трудно, когато си е сит, да искаш да ядеш. Принципно ние двамата знаем, че не е така. Да, ние двамата знаем, че не е така. Но де-факто... в реалността някои нормални хора някъде там, със сигурност не е хората в другата стая, някъде там има хора, които като ядат и са гладни. Това е случай в Фанатик в момента. Те трябва наистина много да се измъчат, както се измъчиха НИП, за да могат да усетят глада отново. Според тебе ще има ли смени в Фанатик след мейджера? Кой ми ще си тръгне? Еми, със сигурност е много трудно да се каже кой ще си тръгнат, обаче според мен Кримси и Денис може би ще си тръгнат от отбора. За сметка на? Ми не знам. Дискодоплан. Дискодоплан, да. Много скандален. Дискозинг. Ами не знам, смисъл. То е много трудно. Аз не вярвам те някога да се дискутирали това нещо, някой да се маха от стаса, защото според мен, когато стане. Бе, ние така си мислихме и преди това, ама те коментирали брат, вече. Мани, че Денис... на куш се лечеше от километри, че тези хора са изолирали Пронакс. Че пича едеше сам. Не, той в крайна сметка, да, той се изолирал сам. Той се е изолирал реално, ама той се лечеше от километри там. Не смисъл, се... Добре, според тебе. Кое ще е по-интересното? Нека така ти задам въпроса на Кьон. Полуфинал или финал? Полуфиналите винаги са по-интересни. Сигурен си? Да, сигурен съм. Добре. И смятам, че колко този... очакваш ли, че ESL най-накрая ще подобрят вилършипа на MLG-то? Аз смятам, че всеки един следващ мейджор ще подобря вилършипа, защото и спорта расте. CS-а расте супер много. Има много голям интерес, често като вече и с бетинг сайтовете и с така нататък се генерира много голям интерес, често като на... А ти като един човек, който подговаря за продукцията в екипа на Gplay TV, особено по ивенти, очакваш ли нещо скандално на ESL? В принцип ESL не са от хората, които обичат да скандализират толкова много, обаче със сигурност няма да е нещо по-слабо от предишните пъти, тъй че
Според мен ще бъде интересно. Те по-скоро са от хората, които много разчитат на каква, как им изглежда сцената, на това как чисто в момента на гледането, нали, не толкова, нали, както го правят DreamHack, с излизането на отбора. Аз вече си мисля, братле, за мал спорт с Оскар и ще е много, много красиво, брат. Много. Ще е много тегло. Да, и не знам, смисъл, ESL, Кьон е едно място, което всяка година създава спомени за хората, които са ходили там. Можем да започнем от един от най-далечните мейджори, когато NIP спечелиха там. Да, когато никой не очакваше да спечелиха. Да, след това се спомням и фурора и на фанати, когато спечелиха втория си мейджор там. Да. Така че със сигурност Кьон е едно място като Катовица, което ще ни предостави магията на e-спорта, така каквато е. Чиста и истинска. Наистина, тъй че да. Нацепвайте се, другата седмица ще си поговорим за събитието, което ще обявим. Ще си поговорим за много, много интересни неща, които най-вероятно се случат до тогава. Ще сме буквално в навечерието на мейджора, което означава само едно, че ще имаме много клюки, много неща, които най-накрая ще си кажем и предикшените, 100% предикшени за всеки един отбор. Да, даже може... Знаеш какво си мисля? Да си купим лепенки и да направим един виртуален такова. Нали сещаш, че сега има да играеш... Челенджер. Челенджер да играеш в играта. Може да го направим. Май да ще го направим на живо. Да, и отделно, отделно на това забравихме да ви кажем и какво се случи на Let's Play at Animes Expo, където отбора на BPRO успя да победи HedgeOutBG в един много красив финал, въпреки че беше 2-0. Всеки фраг, всеки рунд беше страхотен и вървяха буквално рунд за рунд мачовете. Аз по-голям кеф като част от CS турнир, който организираме, никога не съм изпитвал. Да, със сигурност най-малкото... смея да кажа, че BPRO може би са първия български отбор в историята, който печели турнир без да загуби карта. Да, абсолютно. Без да загуби нито една карта. Не съм сигурен дали Gplay са имали такъв български турнир. Не, загубиха една карта също HLBG. А, да, загубиха, да. Да. Иначе може би са първия такъв български отбор. Мене чисто ме впечатлиха BPRO с това, че се развили много послуги. Да, усети ли промяната? Да, усетиха много. Имах възможността да си говоря с отбора, с менеджерите, както и с отбора на HedgeOutBG. Въобще смятам, че българската сцена чисто от към CS ще се развие много следващите няколко месеца и се надявам нашия турнир, който ще обявим другата седмица, да е една от причините тези отбори лятото да решат да се скъсат от CS, а не да решат да защото ще да си заслужава. Да, може би, си заслужава. Може би нещо хубаво ще се случи на този отбор. Може би най-големия награден фонд ще се случи точно тогава. Да, може би. Може би, най-голямото нещо, което е правилно някога за отбор се случи това. Да, със сигурност. Така че това е края на нашия сегмент. Ние бяхме на Да. Еволата на BPRO, еволата и на HedgeOutBG, да, които се биха други отбори, които участваха в нашата. Да, лига. Аз останах много приятно впечатлен от Enrage, въпреки, нали, да. Нещата, които коментирах за Станислав, просто явно не му беше ден на момчето. Това не означава, че трябва да се докаже. Нищо. Те ще си докажат дали заслужават, ако и на следващия лан се класират. Абсолютно. Много, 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 много стабилна игра. Блокер беше над всички. Надяваме, че нашите турнири ще бъдат един много, много добър, една много добра тренировка за отборите, която решат да излизат в чужбина. Да, един трамплин за нагоре. Да. Това, благодаря ви. Вие бяхте на без мен на Зинки, разбира се, с него Мит. Да. Което какво означава, че ние продължаваме напред по програмата на Gplay TV, където... Означава, че няма влизане на бе, защото пътя е в ремонт, приятелно. Да, за където ни очакват, разбира се, много интересни неща, свързани с Nvidia, защото Дом Брутар беше на много яко място, в един много як хотел, където Nvidia говореха за бъдещето на компанията, на къде гледа, разбира се, един най-големия производител на видеокарти. Да, така че ако искате... Да разберете повече и най-вече, между другото, ако има хора, които от вас се нацепват на тех неща и искат да зададат вашите въпроси, има една снимка в нашата фейсбук страница на Стаки и на Коцето, може да зададете вашите въпроси и естествено може да ги питате дори какви хладилници да си изберете. Да, те го разбират 100%. Да, или Прас, поне сигурно знае. Прас, какъв хладилник трябва да взема? Беко или Хюндай? Няма да правим реклама, обаче аз мога да ви кажа, че верея 2,9% киселото мляко е най-доброто кисело мляко. 1,9 беше. 1,9 киселото мляко е най-доброто мляко за Таратор.
Аз бях мит, това беше зинк. Аз мисля, че е обесиньото. Не, как не. Вероятно трябва да я пробвам. Добре, ще я пробвам. Да, продължаваме напред. Вие не забравяйте, че може да зададете вашите въпроси към Стака и към Косето, защото те ще отговарят на тях почти към края на нашето предаване. Целувам ви, продължаваме напред. Вие гледате Gplay TV, най-готиното геймърско предаване в България.